Как се казваш? Само първо ми кажеш. Гепи 5 точки. Ако ми я подадеш 3 пъти точно, ще спечелиш 2 награди на мама. Оп, един път точно. Айде още един път. Браво, още един път. А ти си много добър. Здравейте. Приятно ми е да се запознаем. Това е синови, нали така? Да. Спечели ви 2 страхотни награди. 20 лева, да му купите нещо на него. Наистина ли? Заповядайте, точно с Влади, да. И секунда. Виж какво спечели на мама да й помагаш. Мерси. Прах за пране, омекотител, течен сапун и още някакви продукта на стойност 30 лева. От Велизара онлайн БГ, там има всякакви почистващи препарати, както и козметика за всеки. Ти ще помагаш на мама, нали? В чистенето. Ще й помагаш ли? Да. Ти си много добър футболист. Страхотно. Това е най-страхотният жест. Да, ето ги, само да ги видите. Надявам се да ви свършат работа. Страхотно, много сте мили, благодаря. И вие също. Ще да си направим една снимка пък с вас и с нещата.